Връщаме се в студиото. Тук е директор на Агенцията по храните, професор Христо Даскалов. Здравейте, професор Даскалов. Здравейте. Мнозина предполагат, че част от този трус, който се случи във властта, е свързан с капитан Андреево и с вашата дейност. И по-скоро с опита да бъдете подкупен. Разкажете, как се случи това? В кабинета ви? Другаде ли? Кой дойде? Ами, знаете ли, тази темата за опита да бъда подкупен действително последните няколко дни нашумя. Всъщност той е свързан с човек, който аз познавам от дълги години. Също човек в науката. Нещата започнаха... Пламен Молов ли е това? Да, да. Професор Молов, да. И предишният шеф на... Един от предишните шефове на Българската агенция. И всъщност, както казах, ние се познаваме с него отдавна. Имаше обаждане още след Нова година да ме поздрави, нали, за позицията, която съм заел. И че ние трябва да се видим, нали? А след това вече последва една среща на 13 януари. Къде беше срещата? Срещата първата беше в фоайето на Гранд Хотел София. Там има едно кафенце, в което си поприказвахме и всъщност тогава за първи път чух, така че той е по някакъв начин свързан с тази тема, нали, като човек, който познавал някакви млади хора, които млади хора, нали, комуницирали с него и всъщност той е трябвало да ми предаде, нали, все пак да не се занимавам, да не се задълбочавам, нали, в тази тематика. Някакви млади хора, но не таки маки. Не, не, ние не сме говорили. Аз защото в никога... аудиозаписа, аз цитирам аудиозаписа. Значи, това са произнесени от него слова, но ние никога не сме цитирали конкретни личности. Той още казва, едни млади хора работят там, има газ, мас. Да, имат. Естествено, аз съм чувал, нали, за тази лаборатория. За последен път тези места, нали, тази база на Българската агенция, то тогава не беше и Българска агенция, тогава се беше фитосанитарен контрол и ветеринарно-санитарната служба. Като преподавател в Стара Загора, аз съм водил студенти, нали, да карат практики. И тогава сме ги видели, нали, тези здания, в които се помещават, нали, нашия фитосанитарен и ветеринарно-санитарен и здравен контрол. И разбира се, срещата, която вече последната ни среща, тя беше на 19-ти. Къде беше тя? Тя беше точно зад гърба на агенцията. Там има една банка ОББ и в дворчето на тази банка, всъщност в неговия джип, ние се срещнахме. Разбира се, това беше предшествано от доста обаждания по телефона, нали, вече с настояване, че ние трябва да се видим, нали, не трябва да е в агенцията и така нататък. И разбира се, сега на мен не ми се случвали такива неща. Нали, един за първи човек... път ли ви? Да, за първи път. Макар на мен... Макар че отдавна работите в агенция. Да, аз отдавна работя в агенцията, но аз имам, както се шегувам, имам лош бекграунд, нали, че не обичам да влизам в някакви... Като чух за така... какъв подкуп става дума и си представям, че около тази агенция има толкова интереси и вървят толкова пари нагоре, надолу, наляво и надясно, но все пак. А аудиозаписа, който изтече, е от джипа на Молов пред банката. Да, да, аз го направих на моя GSM. Вие записахте. Да, аз просто го сложих в десния ми джоб, нали, на балтона, в който бях. 19-ти все пак беше доста студено времето. И това, което все пак го записах, беше като един вид застраховка, защото човек, когато не е влизал в подобни неща, нали, разбирате, когато си един просто обикновен български професор, който си гледа там работата, не познава такива странни личности. Обаче сте усетили, че има нещо, за да правите този запис. Разбира се, нали, настоятелността и още повече, че вече договора и начина, по който беше подписан този договор, нали, и знаеки какво става зад договора, а това е договор за 10 години, отдават се над около 2000 квадратни метра застроена площ, нали, и останалите подробности, сумите, които всъщност се събират, нали, покрай
извършването на този ветеринарно-санитарен и фитосанитарен контрол, разбира се, ти става ясно, че тук нещата така не са безопасни за здравето. И това беше, което ме провокира, в крайна сметка, да имам нещо записано. И как стана това нещо с така наречените документи, които според вас всъщност са били левови или евро, вие ще кажете? Ами всъщност, как стана? Най-накрая, в края на разговора, той измъкна една папчица с тия ластичета, така, които се захващат отстрани, и каза, че това е една документация, която аз трябва да я разгледам, нали, на спокойствие. И аз се взех, но безспорно, нали, вече в главата ми се блъскаха различни мисли. Махнах едното ластиче и, както много пъти вече ми се налагаше да го описвам, с малкото пръстче отворих ръбчето, горното ръбче, за да погледна, и отдолу това, което видях, всъщност бяха пачки, нали, от зелени такива банкноти български. И така, по описание, колко са, така според вас? Сега, нали, тук мога да интерпретирам, но повече от десетина пачки не можеха да влезнат. Вие си представите, в тези папки те се продават по 100 лева. По 100 лева, да. И всъщност се затворих, хвърли го и приключихме, нали, с нашата среща. Повече обаждане имало ли? Не, след това вече, слава Богу, никой не ми се е обаждал, никой не ми е пращал някакви SMS-и или нещо друго. Тоест, както се казва, поне мен ме оставиха на мира. Разбира се, аз не се успокоявам от това, защото си давам сметка, че нещата са много сериозни. С охрана ли сте? Да, да. Даже и тук в студиото е момчето, което ме охранява. Кой ви охранява? Верно ли, жандармерията? Жандармерията, да. А защо? Имало ли други заплахи отвъд опита за подкуп? Някакви други заплахи? Аз пак ще си върна към това. Аз съм просто професор по ветеринарна медицина. Нали, в същото време нашите служби за сигурност, те бяха информирани за тези странности, вече, които на мен ми се случват, както и на мои колеги, нали, които работим заедно по този въпрос. И разбира се, явно, че службите са събрали някаква информация. Но иначе директни заплахи, да, към мен. Към вас не е имало. Защото напоследък много се събраха около вашите колеги и замминистри. На един с дрон му бродят около къщата, друг е заплашван с инфаркт. Това се оказва устойчив сюжет през годините, инфаркта в българските политико-икономически среди. Към вас няма такова нещо. Не, след датата 19-ти, действително, добре, дори хайде сега... и съветите спряха, нали, спряха да идват хора, които да ми дават добри съвети. Имало и други хора. А имаше и преди това. И се свързани, да, с тая лаборатория за фитосанитарен контрол. Да, казват ти, ама не се занимавай, не си пъхай носа, нали, знаете как се казват тия неща. И сега аз съм все пак човек на възраст, много хора познавам, знам все пак горе-долу, на всеки му се носи, така да се каже, сивито. На кого първи казахте? Да. На кого? На премиера, на министъра, на кого казахте след тази случка? Вижте, значи, сега то не е голямо чудо, но ние на 14-ти, всъщност, декември, заедно с господин Христанов, по молба и на премиера, излезнахме точно за да може да се направи реформата, както в Агенцията по горите, Агенцията по храните, и господин Христанов, той е заместник министър. Сега ние сме съпартийци с него, воюваме за една цел, и действително и до ден днешен това е най-близката ни връзка. Аз мисля, че... Коя партия? Продължаваме промяната. Оттам сте съпартийци. Да. Кажете, да, сега, верно ли е това? 10 годишен е договора с тази частна фирма, която осъществява фитосанитарния контрол. Така точно ли? Така, за 10 години. Това е по закон. Той не може да бъде по-дълъг. Те са така използвали максимално. Наистина ли тази дейност, която извършва тази фирма, има приходи от 5000 лева на час? Ами вижте, 5000 лева на час сега ние събираме. Колко те се събират? А вие събирате? Ние събираме. Да, аз съм донесъл тук една справчица. Разкажете, това, да, е важно. Колко печели от тази фирма? Значи, съгласно нашата справчица, ето, която започва от периода 25 до днес, нали, 13.06, 12 часа. Значи, вижте какво се получава. Приходи от държавни такси,
Ние сме събрали всичко към този момент 892 650 лева и 86 стотинки. Това е от държавните такси, което отива в нашия държавен бюджет. От приходите ни по ценоразпис, това са лабораторните изследвания, товароразтоварните дейности и други дейности, ние сме добавили още 2 756 хиляди 945 лева и 56 стотинки. Или общо, можете ли да си представите за този кратък период от 23 дни, ние сме внесли в държавния бюджет точно 3 649 596 лева и 42 стотинки. Добре, а в момента фирмата колко е внасила за такъв период държава? Еми, по това, което излиза, нали, като приходи от държавни такси, щеше да внесе около 890 хиляди. А ние внесахме сега 3 милиона и 700 хиляди. Какво се случва с тази лаборатория? Вече държавата прави този фитосанитарен контрол. Какво прави в момента лабораторията? Знаем, че има големи помещения. Там без камери бяхте отбелязали в предишни разговори. И никой не знае какво значи, се случва. Значи, вижте, тази лаборатория, понеже много често се поставя въпроса за лабораторията, тук трябва да кажем, че тази лаборатория в договора за наем, който има подписан, нали, от моя предходен заместник изпълнителен директор и фирмата, и то на 31 декември, значи лаборатория няма. Там се говори само за едни помещения и нищо повече. Лаборатория няма. Никой не е споменал за лаборатория и дори и предходния период от 10 години, там също в договора няма нито една дума записана за лаборатория. А за какво тази, е? Тази за... лаборатория какво се появява там? Просто е така, някак си от нищото. Те просто са... А с какъв предмет на дейност са там? Ами, тази лаборатория е била създадена 2012 година. С предмет на дейност? Да, като какъв? Се я определили да прави изследване за пестициди. И не прави, така ли? И не, тогава си е правила. Тя правеше до преди, така, до 20 май всъщност. А сега не прави нищо? А сега нищо. Тя си съществува там, но тя не е определена за лаборатория за извършване на официален контрол. Но си има служители, стоят си там на границата. Виждаме, че има служители, те ходят, стоят в тази лаборатория. А вие вземате пробите, носите ги в София? Да, ние ги вземаме и ги изпращаме в нашата лаборатория, която е тук в София, която е официална лаборатория. Тя е разбрах. Определена съгласно законовите изисквания. Важният въпрос е, наистина ли са преминавали през Капитан Андреево зеленчуци и плодове за българския пазар, пълни с пестициди, непроверени и неконтролирани? Значи, вижте, аз подобно нещо... Нали, не мога да го твърдя с убеденост. И никой не би могъл да твърди. Аз мога да бъда сигурен в това, което нашата лаборатория сега, вече на базата на около 300 проби, които сме изработили за тези... Ами да, откриват се, разбира се, откриват се партиди с пестициди. Тези партиди с пестициди или се унищожават, или се връщат, нали, в... откъдето са тръгнали. Дали... Не ги пускате на пазара? Да, разбира се, че не се пускат на пазара. А има ли върнати, когато лабораторията извършвала тая дейност? Имало ли... За предходната лаборатория? За предходната. Да, разбира се, че... И те са връщали? Да. Сега ние правиме, нали, нека да имаме достатъчно събрани като бройки проби. Може би след един период от време, вече когато ние имаме, да речем, поне 1000 проби наши направени, ние ще направиме сравнителен анализ между това, което те са имали за 2021 година, 2020, 2019. Аз съм възложил на мои служители, които да съберат тази информация и да сравниме вече колко е процента на положителните при нас и колко е в ония предходен Защо, период. Важният въпрос е, какво ви наведе на мисълта, че тази лаборатория не работи добре и тръгнахте да видите какво се случва там? А защото трябва да има нещо, което да ви е подсказало. Нали? Вижте, значи, нашия спор с фирмата е относно легитимността на договора за наем. Защо? Какво е нелегитимно? Ами защото по всичките му атрибути този договор за наем, нашите юристи, а
повярвайте ми, произнесоха се много голям брой юристи, и то добре подготвени юристи, както на Министерството на земеделието, така и на Българската агенция. Привлякохме и външни юристи. И те какво казват? И всички те са убедени, че този договор е нищожен. И аз ще ви дам по примера едно от тези неща. Ами, аз съм назначен на 30 декември от министър-председателя за изпълнителен директор. Сутринта в 9 без 15 ние съобщаваме на директора на дирекция административен да събере всички директори и всички, нали, служители, които искат да се срещнат с мен в една зала. А в същото това време, докато аз се представям и министър, замминистъра Христанов ме представя пред колегите, на долния етаж се е приключвал този търг и се е бързало и се подписва този договор от лице, което аз не съм го натоварил. Аз не съм му подписал заповед и да му прехвърля моите прерогативи, той да подписва 10 годишен договор, който е с огромно значение. Някой много е бързал. А има много ли... е бързал. Очевидно да. Е. Да, то е много бързо, този извод се прави. Така че това е едното. А ние имаме поне още 10 такива доказателства за това, че са нарушени правилата за това как се подписват такива договори. Обаче, може ли да кажем, че има проблеми на българската граница и това има връзка с неприемането ни в Шенген? Ами вижте, значи, интересна е тезата за Шенген и тук трябва да кажем, че подозренията са основателни. Значи, разбира се, аз пак ще дам тази оговорка, че в крайна сметка Българската агенция е агенция за контрол върху качеството на храните и безопасността на храните. Но нашите служби имат достатъчно сигнали от партньорските служби. Вие знаете, примерно, Нидерландия имаше преди години. И едно от основанията е тяхните съмнения относно нашия граничен контрол. Мога да спра само до тук, защото това не е вече моята сфера на... Но потвърждавате, че там да. Не едно място, което осъществява функция, от която държавата ги е натоварила, няма камери, няма контрол. Разбира се, нямаше никакъв контрол. Никакъв. Една частна лаборатория прави нещо си. Да, една частна лаборатория на практика е управлявала нашите колеги. Повярвайте ми, когато отидах и ветеринарите, които работят там, това са момчета и момичета, които аз съм ги учил преди години. И какво преди ви казваха? Ами те са имали забрана въобще да стигнат до фитосанитарния контрол. Те не познаваха колегите си от фитосанитарния контрол и ако ти нарушиш тези правила и отидеш там, в един момент почват да ти се случват някои лоши работи и както работиш на границата, се озоваваш в ОДБХ Хасково или някъде извън системата на Българската агенция. Нали, аз като ги чух тези неща от някои от колегите, просто не можех да го повярвам. И другото, което трябва да кажем, че турските ни колеги, ние имахме вече няколко срещи и с госпожа посланника на Република Турция, те са изключително доволни, че най-накрая българската държава е взела тези неща в ръцете си, така както трябва да бъде. А това, когато го чух и когато ми стисна хараката за това, че ние имаме героизма да го направим, повярвайте ми, си казах, да, каквото и да ми струва това нещо, струва си да го направим. Само с една дума, бизнес за милиони ли е било това в тази лаборатория или за милиарди? Сега за милиарди, но може би в рамките на 10 години да са събрали около 1 милиард. Благодаря ви за този разговор.